Добър вечер, дами и господа. Вие сте с Бизнес БГ в обичайния ден и час. Аз съм Николай Минков и тази вечер ще се опитам с събеседниците и темите, които сме подбрали, да открием един по-оптимистичен ракурс към българската икономика, принудена да функционира в условията на безпрецедентна глобална пандемия. Започваме с нагласите на хората от реалната индустрия в края на годината. Според проучване на Българската стопанска камара, 71% от анкетираните бизнесмени декларират, че състоянието на фирмите им през 2020 се е влошило спрямо предходната година. За сравнение, през миналата година процентът е бил 25. Песимистично настроени са и 68% от представителите на бизнеса, които очакват спад на икономиката и на работните места през следващата година. Същия брой запитани не одобряват антикризисните мерки в подкрепа на фирмите, а 58% не подкрепят противоепидемичните мерки. Във връзка с коронакризата, 56% от анкетираните са заявили още, че са се отказали от планирани инвестиции, а 45% са пристъпили към съкращение на персонала. А сега казвам добър вечер на Петър Ганев, икономист в Института за пазарна икономика. Добър вечер. Добър вечер. Конкретният повод за неговото участие в Бизнес БГ е традиционната годишна среща на Българският икономически форум, която се провежда и вчера, и днес, чиято задача е не само да направи анализ на изминалата година, но и да начертае стратегическите предизвикателства през бизнеса през следващата. И към най-важния въпрос, ще успее ли икономиката да се справи с кризата? Ще има ли сили и ресурс да покрие заложените в бюджет 2021 параметри от ръст от 2,5% от брутния вътрешен продукт, при положение, че всички прогнози сочат за спад от 3% за настоящата година? Факт е, че българският бизнес посреща негативно така новината за втори локдаун или частичен локдаун. И очакванията и погледа към 2020 си остава негативен, но няма как да иначе, при положение, че имаме безпрецедентно дълбока и рязка криза, в която влезнахме на средата на месец март, с първото затваряне, което така и тежко беше прието и от граждани, от бизнес. И сега влизаме за втори път, но това, което е важно, е, че отново първо затварянето е поне на хартия по-кратко и не толкова твърдо, колкото беше, помня тогава, и в паркове не можеше да ходим и така нататък. Но то е по-скоро социално, в по-голямата степен. Тоест в момента не можем да излезем пред национална телевизия, толкова много заведения и магазини има, те не работят на практика. Но индустриално, по подобие на март и април, дори в малко по-добра светлина сме, тъй като заводите не са затворени, те не са карантинирани, както беше в Бергамо през март, например. Европейските заводи също, въпреки различните локдауни на различни места, все още работят, има ги зелените коридори, камионите се движат. Така че българското производство, въпреки локдауна, по-скоро може да продължи да работи, вече зависи дали има поръчки и как се справят през годината. Удара обаче доста тежък е върху тези сектори, които са в заповедта на здравния министър, които за втори път биват затварени и вече и ресурсът е поизчерпан, работниците някои са минали през бюрото по труда, не можеш да минеш втори път. Така че социалната тежест е дълбока, но тя е фокусирана в конкретни предприятия. Като че ли всички са се вторачили в Фонда за възстановяване на Европейския съюз, на него се залагат големите надежди да се рестартира икономиката не само на стария континент, но и в частност България, но за сега виждаме само едни цифри, едни обещания, но реални средства няма. Трябва ли България да разчита само на тези средства или трябва да търсим друг подход? Българската икономика, тя по принцип трябва да разчита предимно на производство, на реалната икономика, не толкова на публичните средства. Нали, тук има едно разграничение между откъде финансираме дадени мерки и има ли ги тези мерки. Пример е 60 на 40. За бизнеса е важно има ли мярка 60 на 40, тя работи ли, при какви правила работи. Това откъде тя се финансира и факта, че минава през механизма ШУА, заем от Европейския съюз, така нататък, това е детайл административен, който касае публичното управление на средствата. Подобен поглед може би може да се направи и към плана за възстановяване на устойчивост, който първо се пише, той има по-така средносрочен хоризонт, би трябвало от следващата година и в рамките на 2-3 години да започне да се инвестира. Но там много от средства са и в публична инфраструктура. Има известна подкрепа, разбира се, на инвестициите заради вливането на много пари от Европа, но в крайна сметка, ако ти си бизнес, който работи, важното за тебе
дали ще забравим локдауна, който за втори път преживяване, ще заработи ли ваксината, ще имаш ли ликвидност. Може би двете по-важни новини от последните дни са. Едното е, че има напредък с ваксината и едва ли не сме на ръба да започнем някакво вакциниране. И второто е, че отново се обсъжда потенциално да бъде удължен банковия мораториум, което е то като ресурс. Да, това е добрата новина от днешния ден. Българската народна банка, нека само да кажем, че удължи до 31 март тази година, а следващата година мораториума върху кредитите на засегнатите от COVID-кризата. Предишният срок изтече на 30 септември. Решението на БНБ е взето след като пък Европейският банков орган отново разреши на националните трезори да представят нова ваканция върху погасяването на заемите на клиентите, пострадали от кризата заради втората вълна на епидемията. И в този ред на мисли, вашият коментар по-скоро позитивен ли или по-скоро негативен, защото все пак и банките трябва да кажат своята дума? Да, това тепърва ще стане реалност, доколкото разбирам, още не е гласувано финално и правилата, по които се случи, не са изчистени, но най-вероятно дава се заявка, че това ще се случи. Мисля, че е добър ход, тъй като ние нямаме много големи бюджетни базуки и инструменти за някакви огромни мерки. Тази много голяма, около 10 милиарда бяха, минаха през банковия мораториум. И представете си как той свършва в края на годината, точно в края на втория локдаун или частичен локдаун, който не знаем как ще се върви заболеваемостта и дали наистина ще свърши, колко рязко ще свърши около 21 декември. Ако точно тогава ликвидно трябва да започнеш да покриваш всички задължения, банкови такива, наистина може да спанеш в проблем. Така че, като антикризисна мярка го разглеждам положително. Другия въпрос е, че тя рано или късно трябва да отпадне и фирмите трябва да могат вече да си покриват своите плащания. Тоест, ликвидната подкрепа, тя е ликвидна, тя не може да е вечна. А направи ли впечатление, че европейският регулатор заложи едни нови конкретни изисквания, които малко ограничават този инструмент, именно 9 месеца само да трае този мораториум и да се внимава с кредитите, които ще бъдат обект на този мораториум, да не бъдат изискуеми? Да, факт е, че няма как да си представим една така ваканция данъчна, за банкова, за всички. Това е много рисково да се направи. То антикризисно е чудесно. Всички ще минем леко през кризата, доколкото е възможно, но накрая ще избухне по-голям проблем. Така че сигурен съм, че банките ще го измислят механизма да е достатъчно консервативен, но големия въпрос, който стои, наистина е следващата година ние ще успеем ли да тръгнем по по-високата траектория. Всички сценарии, които се дават за икономиката, включват лош и положителен сценарий. Положителният е при спад на заболеваемост, при намиране на ваксина, при отпушване на икономиката. В момента, в който започне вакциниране, сега ние се фокусираме в здравен и в икономически ефект, но в основата на икономическия ефект е политическия. В момента, в който има ваксина, политическата тежест на коронавируса много сериозно намалява и вече вероятността от локдаун е почти нулева. И ми се струва, че възможността за отпушване е много по-голяма, но това е при вече етап вакциниране. Добре, при тази хипотеза, къде виждате слабите места в икономиката на България следващата година? Следващата година в този дълъг процес на трансформация на икономиката, който преди година коментирахме в такива студия и беше водещ, той сега беше ударен от коронавируса и от разрушаването на тези създадени връзки, вериги на доставки, спад на поръчки, преориентиране на поръчки. Това е процес, който можем и да спечелиме. Може би и после ще стане дума за този процес на ниършоринг, преместване на производства от трети страни към периферията на Европейския съюз, където сме и ние. Но в това преструктуриране някой може да отнесе шамарите, грубо казано. Тоест, ако си зависим от един-два завода в Европа, те са намалили поръчките към тебе, преориентирали са или имат собствени проблеми, вече тежестта е върху тебе, дали ще успееш бързо да се преориентираш. Това, което виждаме, е, че заводите, които произвеждат стоки, които продават в цял свят, те бързо се преориентираха, тъй като имат много клиенти. Но този, който е зависен от един завод по-напред във веригата, който взима цялата му продукция, ако там има проблеми, той просто е в цунг-цванг, грубо казано, и няма полезен ход, или ако има, трябва бързо да го направи. Тоест да разбираме, че най-доброто за българската икономика да си направи поуките от тази криза, да бъде по-флексабилна и по-независима. Нека с това да приключим. Господин Ганев, благодаря ви за този разговор. А сега към една история за поредния застрашен бизнес. Ресторантьорът Кюстендил не е съкратил нито един човек от персонала си, въпреки редицата ограничения в работата
заради пандемията от коронавирус. Станислав Георгиев е получил подпомагане по мярката 60 на 40 по време на извънредното положение в началото на годината. Сега обаче не е сигурен дали ще бъде допуснат до кандидатстване по други програми. Вижте. Станислав Георгиев се занимава с ресторантьорство от 9 години. Има заведение за хранене в Кюстендил, в което работят около 50 души. През месец март, когато в държавата беше обявено извънредно положение, ресторантите затвориха, но Станислав успява да запази целия си персонал. Ние бяхме одобрени на мярката 60 на 40. Аз лично кандидатствах за нея, за да запазя работната ръка. Но имаше месец и половина, в който мярката я нямаше. И тази мярка 60 на 40, тя е насочена към персонала. И тук става въпрос, че ние при неработещи заведения трябваше да плащаме. Получава се така, че разхода на един работник се делеше 50% от работодателя, 50% от държавата. През този месец и половина, през който се чудиха какво да правят управляващите, стана така, че много от нас съкратиха своя персонал и ги сложиха в полицата. Много от нас им дадоха платените отпуски и това наложи някой, много от колегите след това да не могат кандидатстват по другите мярки, които се направиха. Сега, когато отново има ограничения, свързани с работата на заведенията за хранене, Станислав не е сигурен, ще може ли да кандидатства по мярката 80 на 20, заради изисквания, свързани с оборота на заведенията. Към момента в ресторанта му работят 80% от служителите, а останалите са в неплатен отпуск. Ще кандидатства по програмата, която се очаква да осигури по 24 лева дневно заплащане на работници в неплатен отпуск. Продължаваме с нещо позитивно. Нови промени в програмата в подкрепа на бизнеса одобри Европейската комисия в края на ноември, а целта е тя да стане достъпна за по-голям брой компании. След промените Българската банка за развитие вече ще гарантира отпускането на заеми до 1 милион лева за малки и средни предприятия, до 2 милиона лева за големи компании, които търпят негативни последици от пандемията. Кредитите се отпускат от 8 банки партньори при намалени изисквания за обезпечение и възможност за гратисен период до 3 години. Срокът за кандидатстване за бизнес е удължен до средата на юни 2021 година. До сега стойността на кредитите, отпуснати за малките и средни компании, е малко над 136 милиона лева. Най-сериозен е интересът от секторите търговия и туризъм, производство и транспорт. А днес вицепремиерът Томислав Дончев заяви по време на редовното правителствено заседание, че България ще разполага с 1 300 милиона лева през следващите 2 години по линия на Европейския инструмент за справяне с последиците от пандемията React-EU. Те ще бъдат на 2 транша. Първият е предвиден за септември следващата година. С средствата от него ще бъдат финансирани мерки за подкрепа на инвестиции в продукти и услуги за здравно обслужване, подкрепа за малки и средни предприятия, схеми за заетост и подкрепа за самостоятелно заети лица. Вижте и подробностите. Допълнително европейско финансиране до момента за справяне с последиците от кризата или за редуциране на пандемичните рискове не е постъпвало. Всички средства се осигуряват за сметка на препрограмиране или местене на средства от традиционни приоритети, от ини оперативни програми в двата основни инструмента, които ни помагат да се справим с кризата. Това са оперативната програма развитие на човешките ресурси и иновации и конкурентоспособност. Първият финансов инструмент, който ще бъде на разположение на България, така наречения React-EU, от който България ще има достъп до 1 милиард 300 милиона лева. За 2021 година са определени средства в размер на 804 милиона 212, близо 213 хиляди лева, които се разпределят както следва. По оперативна програма иновации и конкурентоспособност 211 милиона 379 хиляди лева. Това са средствата за подпомагане на бизнеса. Оперативна програма развитие на човешките ресурси 315 милиона. Лева, оперативна програма региони в растеж, 129 милиона. Тук подчертавам, че са голяма част от средствата за подкрепа на здравната система. Те просто от гледна точка на финансово управление и контрол са в програмата региони в растеж. Оперативна програма наука, образование за интелигентен растеж, близо 110 милиона, както и оперативна програма за храни или основно материално подпомагане, 39 милиона лева. А сега казвам добър вечер на изпълнителния директор на Агенцията за насърчаване на малки и средни предприятия Бойко Таков. Добър вечер.
С това ще говорим за мерките в подкрепа на бизнеса през ведомството и при вашето участие в Българския икономически форум. Вие заявихте, че вече сте стартирали ваучерната схема за предоставяне на информационни и комуникационни технологии, така наречените ИКТ услуги. Колко компании ще бъдат подпомогнати и с какъв ресурс? Индикативната бройка на компаниите, които ще подпомогнем, изначално е заложена 450 компании, като към момента ние вече сме подкрепили над 360. Тоест, подкрепили, имам предвид, че вече сме раздали ваучерите и дейностите по самите услуги са стартирали. Срока за изпълнение е 9 месеца на тези ваучери. Така че очакваме така в някакъв момент вече да почнем да ги изплащаме на доставчиците. Ресурсът е малко над 9 милиона лева, като в момента от излишъците, които имаме в този ресурс, който се явява от регистрирани и нерегистрирани компании по ДДС, ще ни позволи да раздадем още към 70-80 ваучера, което по-точно ще знаем другата седмица. Така че като цяло ще подкрепим не по-малко от 520-530 компании с съответните ваучери, но е важно да се каже, че от друга страна подкрепяме и доставчиците на тези услуги, защото всички те са български дружества, които реално изпълняват тези услуги и генерират в крайна сметка при тях този ресурс. Нека да обясним за по-незапознатата ни аудитория, макар че претендирам тя да е много високо професионално ниво. Какво подпомагат тези ваучери самите предприятия? Тези ваучери са различни типове ваучери. Има, които са за внедряване на системи за управление на логистични процеси, на производствени процеси. Това са така наречените ERP системи. Има ваучери, които са за дигитален маркетинг. Има ваучери, които са за изработка на уебсайт. Така наречените малки ваучери, които са на стоеност 5000 лева. Другите ваучери са за киберсигурност, нали, посредством блокчейн технологии и такъв тип технологии. Така че те са общо 4 вида ваучери. И така за моя радост бих казал дори полезният според мен ваучер, който наистина може да даде много добавена стоеност на компаниите и най-използвания, това са внедряването на ERP системи. Сега предлагам в нашия разговор да включим и господин Валерий Караманов, който е бизнесмен, с конкретни въпроси към вас. Добър вечер! Добър вечер! Слушаме господин Караманов. Добър вечер на зрителите на БНТ и всички участници в предаването Бизнес БГ. Първо искам да поздравя екипа на Агенцията за насърчаване на малки и средни предприятия за одобрените 25 проекта по 11-та сесия на Националния иновационен фонд. Да се финансират иновациите в икономиката е най-прекият път към излизане от кризата и постигане на висока добавена стойност. Към господин Таков имам два конкретни въпроса. Ще има ли още ваучерни схеми, тъй като те доказаха, че имат място, но ще бъдат ли променени критериите за подбор, тъй като при пилотната схема критерия беше меко казал необмислен с правилото първи влязал, първи класиран. Не знам дали знаете, но за 15-20 минути бюджета по схемата беше изчерпан. А фирмите, гледайки срока от един месец, си кандидатстваха и пускаха безнадежни предложения. Втория ми въпрос е каква е перспективата за участие на българските компании в изложенията, предвидени в индикативната програма на агенцията за участие в международни изложения и панели за 2021 година. Благодаря, господин Караманов. Въпроси от реалния бизнес. Слушаме. Да, благодаря за въпросите. На първия въпрос, понеже там се смеси и Национални иновационен фонд, но първо ще кажа за ваучерите. Да, това е пилотна програма и ние все пак като пилотна такава ще измерим резултатите след нейното изпълнение. Или поне по време някъде горе-долу по средата на нейното изпълнение. В момента все още е рано да се каже. Надявам се да може да я мултиплицираме и да изчистим всички недостатъци, която тя като пилотна такава има. Съгласни ли сте с тези упреки? Не съм точно съгласен с самия упрек. Вижте сега, дали съм съгласен или не, дори не е толкова важно. Аз честно казвам, дори така е. Така е, важно така да се свърши работата на бизнеса. Важно да се свърши работата на бизнеса. Тук има една особеност тази програма и тя затова е така ваучерна схема, защото там няма проектен принцип. Да, би могло да се направи проектен принцип и да прилича на другите програми, за да може тогава вече да има така наречената оценителна част, т.е. Mm-hmm. да се оценява наистина даден проект, как би се отразил. По критерии. По критерии, да. Разбира се,
първи поред, първи по право, има своите минуси. Те са точно това, което беше споменато. Наистина, че ресурсът свършва много бързо, защото фирмите вече така са подготвени, очакват и подават своите предложения. Дори в тази връзка направихме в, така бих казал, последния момент едно изменение на правилата и заложихме всеки доставчик да изпълнява максимум 10 ваучера, за да има така ресурс за повече доставчици и да бъде по-справедливо и дори към тях. Да, ще мислиме в тази посока. Разбира се, при следващата възможност да финансираме такъв проект през оперативната програма, вече да, така, да търсиме изчистване на тези слабости и подобряването на самата програма. Пак казвам, тя е пилотна и това предполага да има своите недостатъци. Тук само да спомена още две неща. Беше споменато за Националния иновационен фонд. Наистина с, така бих казал, неимоверни усилия успяхме да се справим, защото освен за бизнес и за държавната администрация също е много тежко да се работи в тези условия, в тази пандемична обстановка. Ние имаме много колеги, които са болни, дори загубихме колега съвсем скоро. С много малко ресурс, слава на Бога, че поне важните хора, които се занимаваха конкретно с Националния инвестиционен фонд, не се така разболяха, защото те бяха наистина незаменими. В една малка администрация наистина има незаменими хора. И успяхме да, поне до този момент, има все още малко време, в което трябва и компаниите вече от тук да положат някакви усилия, да извадят съответните документи. Успяхме наистина да приключиме кандидатстването и да подкрепим 25 компании с техните иновативни проекти, което смятам, че то по принцип е изключително важно. Сега е още по-важно тази подкрепа. Само още нещо да споделя относно въпроса дали и как смятаме да продължаваме. В момента имаме една идея, която заедно с така на фаза публично-частно партньорство сме в момента в разговори с банка ДСК, с Mastercard и с една много хубава българска компания CloudCard, която предоставя така новия тип услуги, които са и бъдещето на IT-индустрията. Т.е. това са услуги, които са под найем или така наречените на български, как да го преведа, това са услуги, които се ползват под найем. Софтуер, който се ползва като услуга. И всъщност ние сега, заедно с наши собствени средства на агенцията, с ресурс, който така имаме уверение, че и тези партньори ще дадат, да подкрепиме 100-150 в следващите дни ще може да кажем колко компании, да ги подкрепиме, да им предоставим възможност те да имат уебсайтове. Всъщност това е и услугата, която CloudCard предлагат наистина. В какви срокове смятате, че може да се реализира? Изключително бързи. Значи един сайт, това е готова платформа, в която всяка компания би могла буквално в рамките на 2-3 дни вече да присъства онлайн, в онлайн пространството и да има наистина страхотен сайт. Като тук не става въпрос само за сайт, предоставят се много други услуги покрай него. Включително консултации, които са свързани с продажбите, позиционирането и така нататък. А критерии за критериите ще ги, сега ги разписваме в момента. Те ще бъдат, понеже не са свързани с оперативна програма. Тук също е важно да се каже, че повечето критерии, които ние изпълняваме, те са свързани с така, ни са предоставени и отгоре, т.е. по линията на управляващия орган и така нататък. Така че тук ние критериите ние ще си ги измислим, така че да бъдат наистина все пак да подкрепиме нуждаещи се компании и да подкрепиме тези, които имат наистина реалната нужда да излязат буквално в тази обстановка, наистина да имат онлайн присъствие, би било изключително ценно за тях. И това е една наистина позитивна новина, но да отговорите и на другият въпрос на господин Караманов, а именно за това как ще промотирате българския бизнес. Така, ще отговоря и на този въпрос. Първо отговарям за индикативната ни програма, която беше конкретно въпроса за следващата година, за изложенията, физическите изложения. Да. Ние имаме такава индикативна програма, която сме си приготвили. За съжаление, в момента не може да изпълняваме и последните месеци не можахме да изпълняваме, понеже всички изложения се отлагат за следващата година. Наистина, надявам се в всичко, което е предстоящо. Ние още януари-февруари имаме така в календара събития,
не са все още отложени, не са прекратени, но следим обстановката и при първата възможност, наистина първата възможност, която имаме, ще се възползваме от нея и ще предложим. Може да ги кажете в аванс, защото явно вече ваксините идват. Начертава се националния план за вакциниране. Това бяха поне заявките от днешното правителствено заседание, така че може да съобщите какво планирате за първите месеци. Най-големите изложения, които са в Кьон, за съжаление, за момента са отложени. Те са за мебелната промишленост, има за... Примерно, февруари месец планираме за хранително-вкусовата промишленост, едно традиционно, едно от най-големите изложения, което е в Дубай, Гълфуд. Разбира се, в Кьон, Ануга също предстои, те са през една година, също хранително-вкусовата промишленост ще подкрепим. И другите ни, които са по проект изложения, са качени на нашата страница, те са много наистина, а и ние ще актуализираме самата индикативна програма, поради така да се опитаме да наваксаме и това, което изпуснахме в месеците на, така, на пандемия. Надявам се наистина ваксината да проработи и да успокои така и бизнеса, и правителствата, въобще хората да се успокоят, защото дори и сега наблюдавахме, че и когато има някое физическо, което те бяха наистина на пръсти, могат да се преброят, не са същите, разбирате. Няма ги и самите изложители са много по-малко, да не говорим и за посетителите. Така че ще трябва и малко време да мине, за да си върнат своята сила, тези изложения, да си върнат силата за бизнес, наистина, за да могат да бъдат продуктивни за тях. Буквално разполагаме с минутка до края на този разговор. Много искам да разбера, не е ли време за по-агресивно налагане на българската марка? Според мен е време и наистина ще се радвам това да е така един от ефектите на пандемията, въобще на тази криза, икономическа криза, защото само един така пример в текстилния сектор. С едно изречение. Добавената стойност е в бранда. Докато правиме всичко само единствено на ишлеме, добавената стойност остава навън, а при нас само един много малък марш. Има страхотни български компании, без да правя реклама на никой да ги казвам, които правят наистина чудеса и показват, че може в България да се раждат брандове и те да носят добавена стойност. С това да завършим, господин Таков, благодаря ви за този разговор. Така стигаме до финала на предаването. Много новини имаше днес през последната седмица за бизнеса и за парите ни. Постарахме се да чуем различни мнения по повечето от тях. Надявам се да сме ви били полезни и интересни. Приятна вечер!